Спомниш ли си разказвача? Изтощен, отпаднал, опитва се да запълни живота си с вещи, мебели и рутина кариера. Но нещо в него постоянно шепне. Ти си фалшив, не си истински, не си достатъчен. Този глас, това е Барборкото в Киньо Шадьовър. Казва, да си тих, да се преструваш, че всичко е наред, да държиш болката заключена вътре, докато напрежението не стане толкова голямо и силно, че изведнъж бум! Появява се Брад Пит като Тайлер Дърдън. Тайлер не е просто един бунтар. Той е Барборкото, изкаран на повърхността. Силен, самоуверен, съблазнителен, но все пак една голяма лъжа. Тайлер е просто другата страна на същия Барборко.